Двама кандидат-президенти, хиляди русофили, освиркан депутат и стъпкани знамена на Европейския съюз. Това е равносметката от традиционния събор "Приятели на Русия" край казанлъшкия язовир Копринка. Защо честването отново противопостави Москва и Брюксел? Отговорът сега. Главна причина за гнева на руските приятели се оказаха икономическите санкции на Евросъюза срещу Русия, а при някои гневът взе крайни форми. Макар и без агресия към символи, кандидатът за президент на БСП Румен Радев подкрепи русофилското несъгласие и така сам получи възторжена подкрепа. В никакъв случай не трябва да се обявява Русия за враг. Трябва санкциите срещу Русия да бъдат отменени. Виковете "Браво" преминаха в освирквания, щом на трибуната се качи представителят на управляващите. По ирония, представител и на групата за приятелство на България с Русия. Имам честта и да ви поздравя и от името на председателя на парламента Цецка Цачева и разбира се и от министър-председателя господин Борисов. Те ви поздравяват и ви желаят това израз на любов и приятелство ли е, или ако не е, за какво са тук тогава? Високопоставените гости от Русия сами си казаха за какво са тук. Ние наистина сме братя. Ние обичаме България. Президентът Путин днес също като Александър II говори: ние дружбата не търгуваме. И затова тези санкции, които за наше изумление присъединиха и България, предизвикват у нас чувства на скръб и огорчение. Традиционната проява събра край язовира близо 10 000. Мащаб напълно обясним за наблюдателите на външнополитическите настроения сред българите. В българското общество все пак проруските сантименти са една традиционна установка. По религиозни, езикови, исторически и ред други съображения, а напоследък и предизборни. За социолозите родната геополитическа класация е ясна. Европейски съюз, Русия, Щатите. Това обаче не означавало, че европейската идея противостои на Русия. Хора, които тъпчат европейското знаме, едно е сигурно, влизат в чужд сценарий. Край язовира наред с лявата дойде и патриотичната кандидат-президентска двойка Явор Нотев и Красимир Каракачанов.